аз ще взема Slow Smite-а и ти ли ще вземеш Slow Smite-а? Ми, червения или синя? Аз ще взема синия, вземи ти червения. Окей. А то смайта се стаква само като убиваш животно с кампове. Да. А не като го смайтнеш по средата. Не, като го смайтнеш по средата също. Важно е да го убиеш. Бай. И аз ще взема червен смайт. Да, се замислям, че синия май е най-чупен на Twitch. За спида. Yes. Я да инвейт. Абе си ми изгърбат на инвейт. Оп. Добре, Ракан няма... Ще ходим на бота скоро. Я ела тука. Скоро сме на бот. А те ще взимат енеми. Ще ми взимат реда. Добре, ти си клирвай тук, аз ще ходя там. Добре. Чакай само да го заобиколя. Е, много ясно. О. Ай. Толкова, нашия кю даже не пусна. Да, нищо не направи. Е, бати говнето. А аз не мога да убия бъха съм. Ти демидж ли тейка? Да. Смайтни го. Смайтна го. Не, смайт. Ау, не мога да го клирна. Лоша работа. We are boys. Спойко ще го измислим. Маля се громко, мога да убия, аз рековам. О, фидва топ лейнера, човек. И мида. Е, ле. Ема да се събереме. Джарва не е такова на нашата гора обаче. Не взеха ми само реда. Чай да взема полшанки. Ходи бот сайт. Не почваме добре. И ми да е наймат ни, да. И ми да ни спи. Дразни доста. От Джарва на отият топ сайт. Джарва не направил буто ред, буквално. Само защото са ме видяли на видео. Чуваме F отвойно, може да го хващате от това. А, да. Чуваш го отгоре. Айде, Калисто! Е! Какво става, бе, пич? Ле. Аз те питах дали си сигурен, че може да ги да, включи. Не бе, ако съм фул хелт мога, той ще те е много силен. Как е, че не играя правилно камъка? Това е много лесно се клирва джунгла този сплит. Да, това е елементарно. Трябва да почнем да ганкваме. Към мен ли идваш? Да, разсетваме идвам, да. Поред мен е бота. Ръка на май още няма. О, виж ме. Идвам. Давай към бота. Те май са ресетват точно. Ето ги, по... брат! Те лежит ни виждат насякъде. Добре, окей. Ако ги убием е файн. Ага. Мале! Това ръка на всичко му заради, бе. Да, бе, и ни виждат някъде, кампият ни зверски. Дракон прай. Да. Давай, дракон, бе. Давай, той го прай. Давай двата смайта на 1200 директно смайта.
Давай, давай смайта, давай смайта. Айде. Давай! Мог ми да го убия. Ще ги убием, бе. Айде инвейда. Давай инвейда. Оп. Това ще ни лишва. Аз ще боди блокам, да. Ма не бе, нека Грумпа боди блока. Оф, нашия инфа. Лай, лай, лай. Давай смайтовете. Той си ще смайт, нали бе? Играй, играй, играй. Цъкаме много ясно. Е, това е. Е, това е, Самирата ни е шесто. Самирата ни е шесто и ги кърти. Отивам да... Айде бе. Отивам да правя големи. Аз ти имам топ сайт. Да, да. Имаме full kill participation, нема шаване. Е, това е. Елементарно. Пребахме се с левел едно ганка, не бива да го правим. Нямахме Ignite Wait. Той Ignite Actually го питаме на печелище. То Джарва не мисли, че ще прави обжективи. Imagine. На едно! Леле! Аз ще заспа. Както и кена на им бе. Добре, имам лайв стил. Дай се надебелия! Дай се надебелия! Дай да като ни вземеш ти да ходим за гръбс. Отиваме. Колко си до 6? Ай бая. Мале нашия пътърбат. Давай го, давай го, давай го. Голстно, голстно. Пиди Гонзалес, брат му. Смайт кога имаш? Имам, аз божих и това да го смайтам, ама мислих, че ти имаш нещо. Не, нямам. Та нямаш... Смайтни го това. Да, да, ще го знам. Може и без смайт. Искаш ти вземи бута, аз ще взема да, стихрези. Аз ще си го направя синия. Добре. Бате, equal сме с Джарван, ти лути си. Да, после ако искаш ова направим заедно реда и да, да ходим да. На бот. Колко си до 6? А имаш... 6 съм. Ох, това е, че я дайват, че я дайват. Как е да даде най-нен дайв? О, давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Нямам рейндж. Ей, ма не трябваше да спираш за да рич на лута, бе. Щеш ли да го убиеш на арт? Не, нямаше да го убия, но щехме да го навържим и да го слоунам. Няма, едно две стрини ги правим до тугата. Ти ще биеш ред ли? Мхм. Дими ги ти. Би трябвало след реда да имам 6. Виж трендове какво прави. Виж мит, виж мит, мит, виж мит. Отивам, отивам, отивам. Ого. Да скръцат! А така. Ай си вземе жабата. Давай жабата. Има и дрейкъп обаче, ама него след тресет обаче. Предлагам. Да, аз имам пистолет. И май трябваше да го пазиш за дрейк. Не, не. Аз ще пазвам го. Това е там. И му казахме на стоянката да вземе нещо сейф да човек. Пак го турмоза. Това ще реве. Няма да го турмоза, ама аз.
се отказваме му да вземе нещо сейф. Проблема обаче, че той има 900 смайта. Охо. Точно. Браво. Това е това, докато е не нашия. Е. Нямам щит. Нашия, нашия. Майбат. Мислиш, че нашия ще дойде повърни. Ето я самирката. Ту-ту-ту-ту. Е, бах ти ланшота и дадоха ти. Идвам. Имаме два смайта. Давай го. Право, телези ми го лише. Оп. Това ще го смайт на нас. Окей. Колко си до... О, ти вече имаш това. Аз съм на един камп, да го имам. 900. Оп, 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 я виж тука. Е, това е. Дай топ първо, той вижда къде играе. Да, бе, не видим. Нямам, тази спеш. Ще ми избяга. Охо. О, гост. Давай, гръб се, имам смайт. Имам смайт. Ще смайтнем първите два гръба. Не, нямаме време, бързо. Трябва да вземем само един, защото ще спавне това. Имаме 13 бързо. Секунди, бе. Давай, 7, 6. Ей. О, повтори го това, повтори го. Да, еба. Сигнала! Е, това е. Дави, кула, кула, има гръба. И ще клирнем джунглата. Това не можем ще. Как не мо... А, да. Това че нямаме, ой. Майба. Хералд не, джунглата. Мхм. Той една ще си го содал на звя. Аз стоям за Симбъв. Ти напред камповете. Как е, че е... Е, бабо, бай. Имаш Симбъв? Кой за си небъв? Майас? Не, нямаш бабак. Но някакъв бък. Да, what? Тъпо. Аз мога ли да го взема втори път? Не. Дай към бота. Моя ред преди това. Може. Ма смайт имаш ли имаш ли? Вече и смайт не е. Имам екзост. Е, това е. Джунгъл гаф им пише. Ей,
Това ще го смайтна. Ние вече фрили мога да го инвейдим. Да, им какво става долу. То от миналото, oh. Дай ми такова да цъкна. Sneaky, sneaky. Да. Те по голова имат. Стреляй. They aren't ready for the ferocious team of us. Your team has destroyed a turret. Actually, работа твърде добре. Да, да, да. Добре, дай ресет брейк. Midwave. Имам пасив на Самира. Трябва да имаш минини, не. Чай да съм на теб, ако ти взимаш на минини. Оп, кул. А, няма. Малко прешър, че. Добре, сета. Днес ресет, че мина. Имам смайт и ти имаш смайт. Значи на 1.8 директно. 1.8. Добре, последно ми е на тъп. Опа, че се разсъвай. Снеги. Кенен. О, нашия повесял. Е, окей. Давай, това се. Так, ние сме equal level на Джарван. Next cool. Е, това е. Нашия херо доста не го е вира. Оп. Нема къде да бяга. Нямам мана. Ти имаме много пари. Да. Гриднаваме. Убиваме ги. Да скрицат. Ти имам ботсайд джунгъл. И вече би трябвало да си я клираваш файн. Да бе, аз имам 300 билети пара почти. Са на 1100 голд съм от 300 билети пара. На цолцел ги прави. На цолцел. А така малко трябва да посиецваме да съберем за 2400 комбо. От смайт. Много рядко чувам Юми мувмент. Тези. Войсовете. Взимай го тосен. Да, давам го тича. И към скъта. Давай, барон. Хайде. А, те имат вижен. И си го може били два лата. Не. Не си ми рига. Имаше 1200, нямаш. Имаш ли? Имам, да. А това ще го взема. Значи на 200. Да. Гледай барона. 200. Това колко клин беше. Беше перфектно, да. Защото го кола реално, ако казваш смайт, примерно ще го правим просто по-добре. О, аз се чарнах, аз съм бе. Е, не те фокусвам. Самирката ми заспа, но се връща с пълни сили, за да ги изкърти.
ще те умирам. Или? О! Ема, перфектка, да, то трябва да седи. Отивам да го кантър джунгълвам. Имам да го каутър джунгълва. Юми го каутър джунгълва. Представиш си колко трябва си килт на Юми да ти не видя. Да, но не дойде. А, той е топ сайт, супер, ние сме. Права редко, Дрейк. Ти си на един камп. Аз ще му вземе ръците, да ти го ти си. Вземи ги, да имаш 1200. Ей, ей, Джарван ще ме убива. Предобри. Замина перфектната. 35 секунди на първото ти умиране. Те, ево. Давай сол. Бах ти бързия сол. Абсолютно сейф е този сол. Четири гръба на нула, Хералд, Барон, четири Дрейк. То Джарван не знае какво се случва. Тежко бустам. What? Какво? Нищо. Мисля, че смайта ми е 1200, но беше 900 и не убих грунта. Да, беше на един. Кво? Стана студено. Стана студено, не? Да. Духна някакъв вятър. Да, ще ги закриви. Искаш да пие, не? Нямаш пепси, ме. Не, не сега, маци, благодаря. Айфо, знаеш ли да заложи на победа? Много ясно. Стига. Такива стратегии винаги работят. Опитаха се да ни се умят early game, но не се получи. Е, това е. Да, едно 23 Юми джунгъл. Сарни! Тия са най-слабото дето цъкат срещу вас. Креви, не дай така. Оправдания, оправдания. Абсолютно. Толкова ние честно, добре си имах, играхме. Даже имах бутуш. Бърде добре си го играхме. Да. Няма какво да ни кажат. Айде. Трябват ми боксови ръкавици и пъзъл, маци. Боксови ръкавици и пъзъл ли? Да. Що? Е, за да нареда детски пъзъл няколко части с боксови ръкавици. Което мисля, че ще ми бъде много лесно. Защото имам тайна стратегия, която съм измислил. Фейзръш, Юми джунгъл. Имам повече пари от Джарван. Буквално имам повече пари от Джарван. Никой нищо не мога да ми каже. Дай.